Кафе Либерте. Трите ви любими предмета. Моля? Трите ви любими предмета. Не съм мислил за любими предмети. Това са стандартни за нашата програма въпроси. Съгледайте какво. Аз не знам дали ви е известно, че всичко, каквото аз съм получавал, аз съм го давал на държавата. И не съм запазил нищо. Единственото нещо, което го запазвам, това е часовници. Часовници не съм ги давал на държавата. Това е японски часовник и аз мисля, че той е само позлатен отвън. Но един специалист, един път да се разговорим и той го видя, погледна го и казва, не вика, той е златен. И се оказа златен. Не, аз като свикна с един часовник, не го сменявам, докато не се счупи или го откраднат. Той още не се е счупи или не се го откраднат. А открадвали ли се ви? Не. Той е не. А от дялото мислиш, че... Последното ми посещение в Япония. От дялото мислиш, че ще споменете и от дялото? Не, аз нямах вещи, едно от дяло само имах. Не знам каква му е съдбата. Аз имам само дрехи, нищо друго, които донасам. Но сега внучката ми купи 3 панталона летни и един костюм зимен. Любимата ви фраза. Коя е вашата любима фраза? За мен любимото е баланса на интересите. С нея пробих в Европа, на Балканите и в Европа. Кой щеше да разговаря с Тодор Живков, ако аз не бех стриктно преустроил нашите отношения на Балканите и в Европа? Онзи вид за Тодор Живков, който харесвате най-много. За Тодор Живков? Да. Аз бех забранил на органите да ми дават сведения кой разказва вицове против мене. И викам, стоите, не приказват. Спомням се един път министъра на вътрешните работи, вика, другарю Живко, това са хора, които ти си ги издигал. Сега разказват вицове, говорят против тебе, викам, оставете ги тях. Ние, оставете ги. Ако вземем ние да се занимаваме сега с тия, кой какво казал за Тодор Живко, а не може някой да не кажат нещо, аз съм държавен глава, най-напред суват държавния глава за някои работи. И тогава трябва да превърнем страната в лудница. И нищо. Нямаше нищо. Спомням се, една жена вика, най-много съжалявам, че сега няма вицове. Тогава имаше вицове. Не само, аз съм създавал вицове. Аз съм ги разпространявал вицове против мене. Танев от Сливен ви пита, веднага след 10 ноември казахте, че също не сте вярвали в социализма. Не е вярно. Аз съм говорил за системата. Този случай мина. Той беше, един друг беше задал такъв въпрос, аз отговорих. Аз съм бил против система. Има продължение на въпроса. Колко резиденции сте имали? Аз съм имал една резиденция. А останалите 33? Еми, там биха всички резиденции. По мое време резиденции са правени 2 или 3. А всички резиденции, които ги наследихме, ги съхранихме, некои иска да ги купуват, аз се противопоставих и се запазиха. Най-запазените резиденции са тия, които бяха строени по времето на Бойко Червенков. И накрая, какво разбрахте за себе си, след като управлявахте 33 години България? Разбрах това, което съвсем трябваше да разбера,
И в мемуарите аз моля да се прочете. Това е новото историческо съдържание. Благодаря ви. Благодаря и аз.